Чувате ли гръцката музика? Как така не? Само аз ли я чувам? Явно много ми се ходи в Гърция, признавам се, така е. За палмарите нямам какво да ви разкажа, защото всички го знаете. За кутията също нямам какво да ви разкажа. За разядката тя е много вкусна, но вече лятото не я изпращаме. Така че ако искате да си вземете този подаръчен бюджетен сет с узо, трябва да дойдете лично в магазина. Днеска сте много обрана в разговорите, в обясненията. Ми да, защото нямам просто какво да кажа. Защото се ходи в Гърция? Ходи ми се в Гърция, купат ми се кръченцата в морето, искам на плажа, коктейли, може и узо вечерта с калмарки, октоподче, леко място, знам Фатина, ако знаете, за 150 евро, 8 човека се размазахме с омари, не калмари. Не малките скаритки, където ги ядем в България, а с омари. Направо беше уникално. Стига вече, не? Стига. Хайде, чао!